по-високи еднократни помощи за раждане на дете, изравняване на втората година майчинство с миналата заплата и спешно преизчисляване на пенсиите. Това са част от социалните законопроекти на БСП и Изправи се БГ, ние идваме. Техните предложения са на масата за преговори в замяна на подкрепата на правителството на Има такъв народ. По темата сега ще говорим заедно с Михаил Кръстев от Съвета за икономически и публични политики и Стоян Панчев от Експертен клуб за икономика и политика. Очакваме и малко по-късно включване от парламента на живо с вносителите на законопроектите. Сега добро утро и на двама ви. Да започнем с това. Надпреварват ли се партиите в преизчисляването на пенсиите, например? Ами те се надпреварват като цяло с социалните политики, нещо, което наблюдавахме и по време на изборните кампании, тъй като бяха две през тази година. Големи обещания се дадоха, за съжаление обаче липсва експертния анализ по отношение на изчисляването на това каква тежест ще имат тези социални политики върху българския бюджет. Към момента се действа пожелателно, включително и в законопроектите, които вие споменахте. Няма точен разрез на това как ще натежи на фиска едни такива предложения, които трябва да признаем, всяка една политическа партия би желала да осъществи. Това би бил много положителен пиар за нея, много гласове ще донесе в едни бъдещи избори, когато и да бъдат те. Когато се раздават толкова много пари, няма как да няма положителен електорален ефект, но как ще се отрази на българския бюджет, който така или иначе не е в цветущо състояние, дори малко тъне в мъгла, как ще се реализира до края на тази година, да не говорим за следващата година. Тъй, че е доста рисково, доста спорно дали трябва да се залага на толкова силни социални мерки точно в този момент. Електорален ефект, това ли е наистина търсеното? Естествено, политическите партии да търсят електорален ефект. Според мен целият този процес на превара в социалните политики започна още с този бюджет, който сега евентуално ще бъде отново гласуван с повишаването, което беше предложено и от служебния кабинет. Спомните си 50 лева към пенсията на всеки пенсионер. Това нещо по някакъв начин е инкорпорирано в сега предложението за актуализация на Министерството на финансите от служебния кабинет. Но въпросът стои точно как наистина ще се финансира това нещо. Ако се погледне документацията, която, примерно, Министерството на финансите, тя е по-подробно от това, което имаме от партиите наистина. Там можем да видим, че този допълнителен положителен ефект върху приходите от бюджет идват основно от ДДС, което е наложено върху горивата. Имаме скок в цената на горивата, имаме и скок в приходите от бюджета от тези горива. За тази година може би едно такова увеличение може да бъде вместено в бюджета. Въпросът е да се направи един анализ дали, ако евентуално не видим обратния процес, спад в цените на горивата, как ще бъде финансирано през следващите години. Изобщо всички тези социални придобивки, разходи, за които ще говорим днес, трябва да бъдат изчислени в много по-дългосрочен план как ще бъдат финансирани. И дори е в някакъв смисъл странно в година, в която вече имаме сериозен дефицит, ние да трупаме отгоре още и още идеи за разходи в бюджета. Просто наистина ефектът, който се търси, е политически, краткосрочен и отново разговор защо за това. Защо обаче това не е предизборна кампания? Защо се захващат с това нещо, след като вече са вътре, те трябва да го изпълнят? Политиците са в перманентна предизборна кампания, като че ли през последните години. Виждаме една плеяда от избори, която не знаем до кога ще продължи. В крайна сметка предстоят и президентски избори тази година, тъй че действията на служебния кабинет, назначен от президента, винаги могат да бъдат съотнесени към тези избори. По отношение на тази актуализация на бюджета, която беше предложена от Министерството на финансите, да, малко по-подробно разписана от партиите, които предлагат законопроекти за стотици милиони с мотиви от по една страница, без никакво изчисление за тежестта на фиска, но дори в изчисленията на Министерството на финансите прозира липса на необходимата експертиза. Заложени са по-високи приходи в бюджета през 2021 година, съответно обаче заложен и един негативен сценарий за нова вълна от коронавирус и съответно влошаване на икономическата ситуация в страната. Тоест, двете неща не кореспондират, няма как да се изпълни по-добър бюджет, по-голяма приходност да има, ако стигнем отново до икономическа криза, до затваряне, до локдауни, нещо, което пък е предвидено също така в този бюджет. Тоест има много, много голям проблем при определянето на бюджетирането в България. Той не е от сега, то е от последните години. Налага се един рецидив, че
всеки един документ, въпреки че основната финансова рамка, може да бъде преизчислен, може да бъде актуализиран. Няма проблем да се заложи нещо пожелателно, защото след това то може да бъде оправено. Това не е рентабилен, не е достатъчно дългосрочен и стабилен подход, който могат да предприемат политиците, независимо дали те са служебни министри или са политически лица от партиите, тъй като виждаме, че голяма разлика няма. Защо липсва, господин Панчев, този експертен анализ, за който споменава господин Кръстев по отношение на актуализацията на бюджета? Защото в дългосрочните проблеми на някои от тези системи, които сега обсъждаме, например пенсионната система, са твърде трудно решими в краткосрочен план. И начинът, по който могат да бъдат решени, със сигурност няма да доведе до политически дивиденти. Тоест, това, което е стимул за политиците и за лицата, които ръководят финансово министерство, също на практика са политици, включително и замминистрите, според мен. Техният стимул е краткосрочно да печелят електорални политически дивиденти и в дългосрочен план да не се занимават особено с проблемите, които се натрупват. Може да си спомните, че точно когато беше гласуван бюджет 2021, излезе доклад на НОИ, който предупреждаваше за проблеми в финансирането на пенсионната система, който казваше, че както и в момента имаме един много голям дефицит, постигащ от това, че приходите от осигуровки в общи линии покриват половината от разходите на пенсионната система. Когато разширяваме разходите на пенсионната система, но не подсигуряваме някакви приходи, накрая се оказва, че цялостната структура на тази пенсионна система, както беше замислена по време на етапите на реформата на пенсионната система, тя е напълно задраскана. На практика от този бюджет 2021 ние имаме приключване на начина, по който функционира пенсионната система според реформата от началото на 2000-та година. Нека малко да коментираме какви предложения правят партиите, социалните им законопроекти и да започнем с това, което Мая Манолова и нейната формация предлагат. Минималната пенсия да стане 369 лева от 1 октомври. Минималната пенсия, разбира се, би могла да бъде преизчислена. Това няма да бъде чак толкова голяма разлика в сравнение с това, което беше направено през последните години, тъй като и тогава не беше съотнесено с растежа в икономиката, увеличението на минималната пенсия. Няма проблем, в крайна сметка, ако погледнем анализите, икономическите и финансовите, наистина най-застрашеното от бедност население в България е именно възрастното. Когато има подкрепа по отношение на доходите на възрастните хора, те винаги могат да бъдат оправдани, макар да няма икономическа логика в тях. По-големият проблем са други законопроекти, други предложения, които се правят. Ще си позволя да посоча, например, предложението за въвеждане на необлагаем минимум. Едно предложение, което също се обсъжда от експертите, също е посочвано като добро. Трябва да припомним, че когато беше въвеждан плоския данък, икономическите експерти препоръчваха той да върви заедно с необлагаем минимум. Това не се случи тогава, благодарение именно на политическата класа и на начина, по който тя искаше да бъде въведен този плосък данък. Сега очевидно ще се стигне до някакъв компромис за необлагаем минимум. Виждам обаче, че един от моторите на този необлагаем минимум, а именно БСП, те с него препоръчват въвеждане на подоходно облагане, което е отпадане на плоския данък. Съответно, много е хубаво да правим неща, които биха донесли данъчно облекчение на хората. Разбира се, с съответното изчисление на това каква ще бъде тежестта върху фиска, но не трябва да се плъзгаме по тази плоскост, по която да променяме данъчната си система, която е стабилна към този момент. Също важи, разбира се, и за предложенията за увеличението на майчинските от страна на Изправи се, ние идваме. Предложението. Там имаме едно десетократно увеличение, едни заложени огромни пари, които всъщност не са разписани, тъй като в мотивите имаме една страница А4. Мотиви по различни оценки може да се изчисли, че става въпрос за стотици милиони тежест върху бюджета, без да е посочено откъде ще бъдат набавените, без да бъде посочено какъв ще бъде ефектът всъщност от тези предложения, от това наливане на пари. Ние от Съвета по икономически и публични политики направихме едно социологическо проучване и анализ към него, в който посочихме директните държавни трансфери, какъв ефект биха имали върху българската икономика. Ами минимален. Ако репликираме модела, който беше наложен в Съединените американски щати, с раздаването на 1400 лева на всеки един пълнолетен български гражданин, ефектът върху българската икономика беше изключително маргинален, под 2% увеличение на брутния вътрешен продукт, при наливане на 8,5 милиарда лева в
директни трансфери. Трябва да бъдат направени тези изчисления, не може да се действа ангро и политиците просто да пишат някакви текстове, които да въвеждат. Дори и новата председателка на парламента Ива Митева обяви вчера, че трябва да се спре с това законодателство на калпак. Очевидно обаче критиката и беше главно към нейните коалиционни бъдещи партньори, които вече предложиха 16 законопроекта, макар парламента все още да не е започнал да работи. Да, побързах още в първите дни да започнат да предлагат и то именно социалните законопроекти. Аз между другото съм изненадан, че една мерка, която присъства в много от програмите на тези партии, които коментираме в момента, това са различните видове ваучери, някакси не останаха незасегнати, включително и поради това, че в момента съществува един проблем с това, че изтича квотата за ваучери. Мисля, че от асоциацията на ваучерните фирми така обявиха, че всъщност ако не се направи актуализация или не се повиши тази квота, до края на годината ще има работници, които ще останат без своите ваучери за храна. Така че, имайки предвид, че, например, в програмата Има такъв народ, има много сериозен част от икономическите мерки, свързани с ваучери, ме ми изненадва, че повече се съсредоточаваме върху такива ангро увеличения на определени социални плащания, а не вървим към една такава система, където основният плюс отново е свързан с намаляване на данъчно облагане. Тоест работниците получават част от парите си, без да плащат данъци и осигуровки. Как сте настроени с визията на, говорейки наистина за инвестиции, как сте настроени с визията на Кирил Петков за това, че може България да развива вътре иновативни проекти, които да носят печалба и съответно да бъде добра платформа за чужди инвестиции? Това ли може наистина да увеличи брутния вътрешен продукт в крайна сметка? Единственият начин да имаме бързо увеличение на брутния вътрешен продукт е чрез външни инвестиции. Дали държавата и конкретно министерството може особено да помогне в посока на това България да се превърне в място на иновации, аз съм по-скоро скептичен. Смятам, че основната роля би трябвало да бъде в това да предостави такива условия, че инвеститорите да разпознаят, че това е място с върховенство на закона, с добри данъчни условия. Особено ако тръгваме в посока на увеличаване на данъците, например, това ще развали в някаква степен един от малкото плюсове, които България в момента има като дестинация за инвестиране. Така че хубаво е да имаме министри, които са активни в медиите, които говорят по тази тема. Добре е това да бъде наратива, но истината е, че иновациите не се случват чрез действия на министъра. Трудно ще се случат и чрез някакви форми на финансиране от Европейския съюз или от държавата директно. Така че тук имаме малко, според мен, разминава между риториката и реалността. Множество проучвания, цялата икономическа литература показва, че ефектът от тези директни плащания, свързани с иновации, в повече случаи са по-скоро, нали, не особено впечатляващи техните резултати. Нещо, което искам да добавя по отношение именно на Кирил Петков, видяхме, че едно от основните, може би, разминавания между неговата визия и тази на Има такъв народ, нещо, което може би го е спряло за получаването на номинация или на поста на финансов или икономически министър, е желанието на Кирил Петков да не бъде приватизирана или по някакъв начин закрита Българската банка за развитие. На фона на всичкото, което, на всички факти и данни, които се изнесоха за Българската банка за развитие и на фона като цяло на икономическата логика, че няма нужда държавата да участва със своя банка в финансирането на икономиката, наистина е много странно, че политическите сили, включително БСП, която също се обяви категорично против закриването или приватизирането на Българската банка за развитие. Прекъсваме ви за кратко, за да включим от Народното събрание нашият репортер Петър Антонов, който е заедно с председателя на формацията Изправи се БГ, ние идваме. Майя Манолова, добро утро! Добро утро, колеги. Тук от Народното събрание започва втората пленарна седмица на новият парламент. Още в първите му дни деловодството на Народното събрание беше, така да кажем, залято от редица законопроекти. Голяма част от тях са на Изправи се БГ, ние идваме. Като част от тях включват промени в закона за семейните помощи за деца, за еднократна помощ на раждане при първо, второ и трето дете, съответно 2000, 3000 и 4000 лева. По тази тема и по другите социални теми на Изправи се БГ ни идваме. Сега при нас е Майя Манолова, председател на парламентарната група. Добро утро, госпожо Манолова. Добро утро.
Да каже първо какви стимули и помощи предлагате вие за деца. Предлагаме за най-уязвимите и за бъдещето, освен за пенсионерите, преизчисляване на пенсиите и за хората с увреждания, за семействата с деца. Смятаме, че демографската криза е най-големия проблем за България днес. Държавата обеднява с 50 000 души на годишна база, което е и заради това, че младите заминават извън България и остават в чужбина. Един от начините да бъдат стимулирани да раждат повече деца е да получат наистина реална грижа от българската държава чрез пряка финансова подкрепа. Затова предлагаме 2-3-4 хиляди лева за първо, второ и трето дете, а също така и подкрепа от 10 хиляди лева на семейство за второ и трето дете, в случаите, в които поне единият от родителите се осигурявал през последните две години. Предлагаме също така майчинството през втората година да бъде повишено, защото сега се получават на практика стотинки, като майката да получава 60% от заплатата, която е заработвала, но не по-малко от минималната работна заплата. Всъщност ние сме направили съответните изчисления, колко ще струва това на бюджета, и едно от предложенията ни по време на преговорите сега с Има такъв народ е тези промени за младите семейства да влязат в сила буквално от октомври, защото това реално ще струва по 60 милиона лева на бюджета. Все пак сметнете колко деца се раждат средногодишно в България. Това са по 50 хиляди, колко от тях са второ и трето. Ако българската държава не може да отдели на 30 хиляди деца по 10 хиляди лева, то тогава в крайна сметка защо изобщо съществува държавата, след като най-важното, децата и най-големия проблем, демографската криза, нямат никаква реална измерима за семействата подкрепа. От кога обаче тези помощи ще могат реално да стигнат до семействата? Ами ние предлагаме това да се случи от 1 октомври. Сме направили съответните разчети. Всъщност нашите предложения се отнасят до влизане в сила на проекта на закона за преизчисляване на пенсиите, като предложението, което ние сме направили, е за преизчисляване на пенсиите на база осигурителен доход през 2018 година, което ще струва плюс 80 милиона лева на бюджета, като вземем предвид, че в момента се плащат по 50 лева надбавки. Освен това, подкрепата за хората с увреждания през закона за личната помощ, един закон, за който майките от системата ни убива, се бориха с години, също е абсолютно в възможностите на бюджета и ще струва за 3 месеца общо 80 милиона лева. Ние чухме финансовия министър, който обясни, че приходите в държавата се изпълняват добре, че има надсъбрани приходи, така че които са в рамките на близо 2 милиарда лева. Всъщност актуализацията на бюджета ще се отнася до 1 милиард и 700 милиона лева и ние настояваме най-уязвимите семействата с деца, възрастните хора и хората с увреждания да намерят подкрепа в рамките на тези пари, които са абсолютно в възможностите на бюджета. И вече подигнахте завеста и на следващият ми въпрос. Точно за пенсиите и за възрастните хора искам да си поговорим. Предлагате преизчисление на пенсиите, да кажем от кога и с колко? Предлагаме това да се случи от 1 октомври. Сме внесли законопроект, който предвижда преизчисляване на база осигурителния доход през 2018 година. Това ще реши един проблем с огромната несправедливост между пенсиите, които са получени до 2008 година, когато беше последното преизчисляване, и тези, които са след това. Един от основните критерии, един от основните коефициенти, които намират приложение при определяне размера на пенсията, е осигурителния доход, средния осигурителен доход, и разликата между този през 2008 и този през 2018 е повече от два пъти. 380 лева срещу 790 близо. Виждате как драстично този показател, който участва в формирането на пенсиите, се различава. Затова смятаме, че това би било най-справедливият вариант. Той ще струва средномесечно по 188 лева на бюджета на българската държава, така че от следващата година, от 1 януари, това ще е 2 милиарда и 200 милиона лева. Възрастните хора заслужават
Това не е жест. Това е справедливост. Това са пари, които те са си изработили и които правителствата през последните години им отнемат, като влагат тези пари в магистрали, в пътища, в авансови плащания, в всякакви проекти и ощетяват най-уязвимите. Сега ние направихме анализ на проекта за преизчисляване, който предлага служебния кабинет и който използва един друг критерий. Това е осигурителния принос, като там коефициента се променя от 1,20 на 1,35. По самия размер на това преизчисление, което ще струва практически с колко? С 30 милиона повече от сегашните 50 лева, които се добавят към пенсиите на месечна база, се вижда, че това е една скромна промяна. Но поне тя трябва да бъде направена от 1 октомври, ако не съберем достатъчно подкрепа, и категорично трябва минималната пенсия да стигне 369 лева при това преизчисление. Защото проекта, който в момента предлага служебния социален министър, на практика ще ощети част от пенсионерите, които с надбавките от 50 лева сега получават 350 лева. Според плана на Гълъб Донев, те ще получават 340 и ще получават компенсация през социалното подпомагане. Но то не важи за всички. И след преизчислението ще има ощетени хора. Госпожо Манолова, много накратко, тъй като вървим към финал. Съвсем накратко да кажем. Вие казахте за еднократната помощ в момента покрай COVID-а ситуацията. Какво правим обаче с хората, които получават други добавки, като вдовишки и така нататък? Те ще могат ли да се възползват от това преизчисляване? Трябва да има втора стъпка при преизчисляването и повишаването на пенсиите, която да се случи от 1 януари следващата година. Първата стъпка от 1 октомври. Това са възможностите на бюджета. Ние смятаме, че могат да се намерят и 80 милиона плюс, така че преизчисляването да бъде на база осигурителен доход. Но във всички случаи втората стъпка от 1 януари следващата година трябва да стъпи върху другия показател, а именно осигурителния принос, така че да няма пенсионер, който да не е получил реално повишение на своята пенсия. И тогава трябва да се повиши и компенсацията в случаите, в които става дума за вдовишки надбавки и в другите случаи. Приключваме. Абсолютно на финала. Само да кажа, тези законопроекти, за които в момента говорим, условили са за подкрепа на правителството към Има такъв народ и поставихте ли ги на масата за преговори? Много накратко. Да, ние сме категорични, че от 1 октомври трябва да бъде направена че трябва да бъдат преизчислени пенсиите на всички пенсионери по начин, по който да не ощети нито един от тях. 369 лева минимална работна заплата, повишение на пенсиите на всички останали като първа стъпка. Следващата стъпка, независимо от това кой критерий изберем сега, осигурителен доход или осигурителен принос, следващата стъпка трябва да бъде от 1 януари. Освен това, другите две условия са закон за личната помощ и подкрепата за семейства с деца. Много ви благодаря, госпожо Манолова, председател на парламентарната група на Изправи се БГ. Ние идваме. Майя Манолова тук с коментара за социалните политики, които групата предприема. Сега по тази тема продължаваме и с представител на БСП. При нас вече е госпожа Ирена Анастасова. Госпожа Анастасова, заповядайте да поговорим и с вас по тази тема. Да. Тук сме, имаме микрофон, чуваме се. Добро утро и на вас. Добро утро на вас, зрителите на вашата телевизия. Сега, за социалните политики. И вие предлагате преизчисляване на пенсиите. Да кажем какво е конкретното предложение на левицата. Първо да уточня, че ние предлагаме преизчисляване на пенсиите 4 години поред в рамките на 44-то Народно събрание. С всеки един бюджет, който се обсъждаше в края на календарната година за следващата, нашата парламентарна група внасяше това предложение. 4 години това предложение беше отхвърлено. Нашето предложение е преизчисляване на пенсиите на базата на среден осигурителен доход, тъй като последното такова преизчисление на пенсиите се случи през 2008 година при наше управление. От тогава до момента, във всичките години, в които управляваше ГЕРБ, това нещо не се случи. И се получават драстични разлики в доходите от пенсии на хора, които имат еднакъв трудов стаж и са работили на едно и също работно място, което може да бъде преодоляно само чрез преизчисляване на пенсиите на база на средния осигурителен доход. От кога обаче? Доколкото така четем законопроектите, има едно разминаване. Вие предлагате една дата, докато Изправи се БГ предлага друга. Вашата дата каква е?
Аз не знам какво са говорили Изправи се БГ. При нашите разговори, ние не само сега, ние от началото на годината говорим, че това трябва да се случи от 1 октомври, така че ние ще държим на това. Но за нас по-важното е това преизчисление да се случи. Дали от 1 октомври или от 1 януари, но то трябва да се случи. Защото другото, което се предлага в момента от служебния кабинет, също е положителна стъпка. Но то не възстановява справедливостта. Тъй като ако един човек е имал 35 години трудостаж, този трудостаж ще бъде умножен вместо по 1,2 по 1,35. Новия коефициент, който се предлага. Да, но средният осигурителен доход за хората, които разбират от математика, средният осигурителен доход е един от множителите в тази формула. Едно е да умножиш по 400, друго е да умножиш по 1000. Така че за нас по-справедливото е преизчисление на пенсиите на базата на средния осигурителен доход. И към вас същия въпрос, като към госпожа Манолова. Какво правят хората, които получават някакъв вид добавки като вдовишките? Обикновено те остават извън тази група, чието пенсии ще бъдат преизчислени. Вижте, ние при положение, че се преизчисляват пенсиите, вие знаете, че вдовишките пенсии са процент от пенсията на починалия съпруг или съпруга. Ние за вдовишките пенсии отдавна също внасяме предложения. Нашето предложение е тези проценти, които в момента са 20, да са 50, а не 20. Не сме на разговорите този въпрос с Има такъв народ, специално за вдовишките пенсии, не беше поставен. Но тъй като ние гледаме цялостно не само на нормалните пенсии за прослужено време и трудостаж, на вдовишките и така нататък, на социалните, гледаме в купом, но този въпрос наистина трябва да се реши. И ние смятаме, че трябва да се реши по начина, по който ние предлагаме. Разбира се, когато се водят преговори, винаги може да бъде постигнато и някакво друго така общо съгласие, но ние ще държим на това. Казахте, че точно този въпрос не е обсъждан с Има такъв народ. Очевидно сте обсъждали социалните политики с тях, но условия ли са тези ваши законопроекти и идеи в социалната сфера за подкрепа на правителство на Има такъв народ? Не само социалните. Ние вчера обсъждахме в две отделни работни групи и проблемите на здравеопазването и проблемите на образованието. Ние констатираме огромна степен на съвпадение между програмите на нашата партия и не Има такъв народ. Особено, що се касае до социалната сфера и до тези две подсфери, образование и здравеопазване. Ние, условията, които ние поставяме, са условия, които на нас бяха поставени и имаме решение за това от Националния съвет на партията. Ние сме партия с колективни органи на управление и всъщност парламентарната група изпълнява решенията на колективните органи на партията. А решението беше да започнем тези преговори на ниво експерти по сектори и вие го знаете и от медиите, ние го публикувахме, след което вече да се уточни последно позицията и Националния съвет ще ни даде мандат. Благодаря ви за този разговор. При нас беше Ирена Настасова от парламентарната група на БСП за България. Ние оставаме в парламента, за да проследим работата му днес в първият пленарен ден за тази седмица. Дневният ред след минути ще бъде гласуван. Точно в 9 започва пленарното заседание. Една от точките ще е доста интересна. Тя е да отпадне ли лятната ваканция на депутатите. Знаете, тази тема се завъртя още при откриването на 46-тият парламент. Предложението беше изказано първоначално от Ива Митева, председател на парламента, но какво ще се случи днес? Ще проследим, така че подробности очаквайте и в новините ОНР. Колеги, към вас. Благодарим много на Петър Антонов, нашият репортер в парламента. Да се върнем отново при нашите гости, Михаил Кръстев и Стоян Панчев, да кажем, ще излезе ли математиката? Видяхме предложенията, чухме предложенията от двете парламентарни групи. Ставаща математиката специално обявена от госпожа Манолова с тези 60 милиона лева. Разбира се, когато се прави отчет на такива разходи, то се прави на годишна база при 60 000
деца на година раждани в България, дори да вземем, че те всичките ще бъдат първи деца, отиваме на 120 милиона лева. Госпожа Манолова можеше да попита, разбира се, и колежката си от БСП, които бяха направили изчисление миналата година за увеличаването на майчинските до минималната работна заплата, а не както се предлага от Изправи се, ние идваме до 60%. Дори само там бяха заложени 75 милиона лева нова тежест върху бюджета, тъй че математиката категорично не излиза. Потресаващо е, че може да се обявяват в национален ефир такива данни и е потресаващо, че те не присъстват в мотивите на един законопроект, който е толкова важен. Става въпрос за законопроект, който ще натовари бюджета с стотици милиони, близо половин милиард лева. Това трябва да бъде обявено и обяснено на обществото. Другия голям проблем е, че и това присъства и при служебния кабинет, при тяхното приложение за актуализация, че ние правим такава грандиозна промяна в пенсионната система с актуализация на бюджета. Това нещо трябва да се направи сред дълги обсъждания, с новия бюджет за 2022 година. Това беше споменато и от двете дами, и от БСП, и от госпожа Манолова. От октомври месец. Това е абсурдно. Не може тези неща да започнат от октомври месец. Аз разбирам политическата логика, разбирам факта, че и цените доста ще се повишат, и поне повишаването им ще се види, особено в втората част от годината, и те търсят ефект по тази линия, но истината е, че не може от октомври месец да с актуализация на бюджета да се прави пълна промяна на пенсионната система. Благодарим много. Михаил Кръстев и Стоян Панчев с икономическа гледна точка на чутото до момента.